Хора, последното видео за този ден. Ще играем още една хакната игра. Geometry Dash. Защо Geometry Dash е хакнат? Добре, дайте да видим. Така хора, играл съм на Doom преди, но взех ми някаква версия, която беше хакната. Нека да видим. Има iSpy. Само да кажа хора, че имам 2 нива. Като умра видеото приключва. Добре, минавам. Хора, до тук ще беше видеото, защото може да снимам до 3 минути максимум. Така че, сори. Чао.